Здравейте хора, днес ще правим реакция на Ергенът. Сезон 1, 2023 година. Казва се Хлъзгавата Елена. Нека да започваме. Добро утро, момичета! Като го гледам, знам, че нищо няма да е хубаво от това. Момичета, както знаете, много е важно и хора, които се обичат, да могат да се забавляват заедно. Вече познавате Евгений достатъчно добре, така че знаете, че не е от някой загубен слухар. Евгений обича да се забавлява, да се смее и да танцува. Извинявам се, че пак прекръсвам, ама Пам не може да танцува ни да скача. Сори, ама така си е. Искала поканата да бъде към мен. Хайде, мили! Чао, момичета! Чао! Любовта е пълна с клопки и игрички, разнородни. Любовта изисква топки и днес топките ще са народни. Yes, ще се връщаме в 90-те. Айде, моква има Елена така. И ти си толкова грозно. В смисъл. Да започваме. Микаела, Ирина, Валерия, Габриела. Смятам, че Евгений ме забеляза на последния коктейл. Успяхме и да потанцуваме заедно. Усетих така страст и скрити в очите. Елена. Браво, Ели! Пам. Много важно. Мони. Елисавета. Габи. Айлин. Сори, ама Габи май няма да му да играе народна топка, Катя гледам. Не се обиждай, Габи. Харесвам те горе-долу. Евгения. Ивелина. Мария и Джия. Каня ви на среща. Давай, Джия, ще ги размажеш всичките народна топка, вярвам в теб. Ние са доста внимателно прочета имената, но може би ми се стори леко тъжно, че нейното не фигурираше там. Ох, аз много исках да играя народна топка. Аз много исках да играя народна топка, бе, народе. Много ми е любима тази игра. Овку! Я за всеки случай да видя дали не съм си прочела името. Може от вълнение да се пропусна. Да, защото аз много искам да играя народна топка. Въпреки, че аз бях тази, която прочете поканата, аз въпреки всичко Толкова си грозно, че няма докъде. отново взех писмото, опитах се отново да го прочета с надеждата отново да си видя името. И надявах се в писмото да има объркане, но не го видях. Ние може би сме много силни опоренти и не ни канят на народна топка. Най-слабите опоненти, заради това не ви канят. Изкипна. Днес ще играем, ще се забавляваме. Очаква ни най-големия мач в Бодрум. Дами, днес е голям ден. Ден, който ще остане в историята. Извинявам се, ама това не е много хубава клетка от на Габи страната. Денят, в който гордо ще се влеете в редиците на милионите българи, преминали през бойното кръщение, наречено народна топка. Любимата игра на всички зубари с кашкавалени пръсти. И поредното предизвикателство от супер серията Кредисимо игри на време. Направо ги смачках като малка на народ.
Айде моква, Елена, защото дано ти да паднеш първа. Сигурен съм, че знаете правилата, а след играта победителките ще споделят шампанското си с вашия съдия. Супер! Това се запомня. Тръгвам в кухнята. Тръгвам в кухнята, когато отива в кухнята. Сега, когато отива в вода, аз тръгвам в кухнята. Давай, Джия, вярвам в тебе. Всичко можеш ти. Беда. Това е стимул. Няма да се размине без жертви тази игра. Бодрумските амазонки срещу средиземноморските русалки. Не съм в отбор с Мони и просто съм супер щастлива и нямам търпение да й напукам фейса. Гледай си твой фейс. Давай, Алин. Цялата съм в тебе. В смисъл, вярвам в тебе и в Валера. Вие двете сте ми на късмет. Давай, Цели! Дай силно, Жени, дай силно, Жени, силно! Давай, избери си някой. Ръката, Жени! Тези, които са най-близно. Избери си някой да му казвай кой е. Жени, да бъде за теб! Дай, Жени, погледна направо. Ха-ха, най-накрая отпадна Габи. Да продължим. Габи е извън играта също. За жалост, народната топка не е моята игра и не мога да отнеса главата на Никога няма да бъде твоята игра. Сори, ама. Моня, ама просто ще ми се даде възможност. Айде, Джия! Давай! Давай, Джия! Давай, Джия! Ти можеш, Джия! Отиди, Жени! Жени като едно ветрило. А наляво, ха надясно. А наляво, ха надясно. Знае как да пада. Може да няма спортни обувки, обаче на хъс ще ги изяде. Хайде, Джия! Пази се, Жени! Аз изненадах и себе си. Не очаквах да бъда толкова пластична. Жертва два нокътя, но по-важна е победата. Габунка зайчето ще ги умори от стойки, ако не отдолу. Тя първа ще отпадне. Утре ще показвам това. Оцели, Габи! Не, тя е много първа, тя е като заек. Хванете топката. Хапи. Хапи, хапи, хапи. Жени. Айде, давай, Джей и Айлин. Вярвам вас. Валерия, давай, ще ги смачкаш. Бро. I'm so sorry, ама... Просто ги изкъртиха другия отбор. Микаела е единственият играч, който може да... Ти ще отпаднеш. Ти? Казах ли ви? Чакайте, аз влизам сега, не сте щели. Елена я забравих. Айде, Жени! Ама тя ти можеш да хванеш да спасиш някой, наистина. Момичета май ще задоволите само с вода, като гледам. И сам война е войн, предаване няма. До финал. Един удар дали от тапката без. Айде, убивай я! Давай, Еленка! Спаси някой! Айде, Ирин! Пази се, Ири! Пази се! Ирина, Копията ме докосна! Ирина, Да. заповядай при нас. Спечелих? Не сте.
Вместо хубавата вече досадната Елена. Поредният матчбол за отбора на русалките. Браво, ма! Валерия, браво, бе! Валерия ми направи лошо впечатление за това, че отцели Ели в гръб. Виждам злоба тук малко. Това е подло, така не? Да, как? Вече почна да се това. Напълно е възможно Валерия да е изревнувала, защото... Браво, бе, Валерия, браво на тебе! Ели е много... Това беше най-хубавата гледка. Като оцеля Елена Стопка, най-хубавата гледка. Магнетична и тя също успява да привлече вниманието на Евгений. Да си родител е безценно. Ох, те са реклами. Как продължава? Геройче си, брат, промено. Ели! Елена отказва просто да загуби. Той обръща внимание на Валерия, но последния коктейл тя беше... Бля. Който се смее, последен се смее най-добре. Малко така игнорирана от него и според мен тя е изревнувала. Кога се научи ти на този трик? Браво на вас е! Най-добрите! Браво! Заслужена победа, до вечера ще пием шампанско. Браво! Супер бабанин град. Благодаря. Може и да няма балончета и шампанско за мене, обаче тая прегръдка струваше. Но ти загуби. Всяко усилие. Средиземноморските русалки са новите шампиони по народна топка. Гордите носителки на купата Кредисимо игри на време. След коктейла от емоции на игрището е време и за коктейли с Евгений. Момичета, отидете да полеете победата. Ами хора, това беше. Ако искате да правя още реакции на Ергенът, на който и да е сезон, първи или втори, или на някой друг сериал, или друго предаване, пишете ми в коментарите, ако ви харесват още такива видеа или такива реакции, лайкнете видеото, се абонирате за канала. А от мен, чао! Обичам ви!